финалният четвърти кръг сме. И така, господа, стискаме палци, да имаме съвпадение, да стане оспорвана игра. Жоро, имаш да наваксваш много, така че успех, стискаме палци. И въпрос започваме с тебе, чуй въпросът. Как се казват тъщите? Това е извън. Тъщата как се казва? Адиме. Адиме? Да. Обичаш ли я? Да. Харесваш ли жена? Не, виж, сега ще разбереш това. Не направо да питам аз те нещо. Да сега да видим сега. Чуй въпроса. Вече играем, вътре сме. Къде бил качил снимка на тъщата? Нали кажа, че обичаш? Да. В някой шкаф би я сложил, скрита под дрехите, снимката, в хола на видно място или в коридора? Знам ли къде да сложа? Знам ли къде да сложа? Знаеш ли? Не знам, ти ще кажеш. Коридора. В коридора? Значи мълъж, че обичаш много. В хола нямаме съвпадение. Питам аз, сини ме. Юляне, тъща имаш, нали? Да. Как се взема отношението? Бил. Бил, звикаш горе-долу. Нейната снимка къде ще я сложиш? В коридора, в някой шкаф, под дрехите фърлена или в хола на видно място? В хола. В хола заради жената, нали? Да. Да видим. Правилно, 10 точки, добре. Жоне? Ами аз в шкафа. Шкафа ще набуташ там под дрехите. Мале, Розе, не знам. В хола на видно място нямаме съвпадение. Мале. Няма нищо да кажа. Въпрос номер 2. Юляне, започваме с теб. Какво най-често забравяш да направиш? Забравяш да направиш. От тези трите, които ще изброя. Да изгасиш лампата в банята, като излизаш, нали? Свършва там човека нещо. Излизаш, забравяш да изгасиш лампата. Да си пуснеш водата или да се събудиш, като влезеш къщи. Да си пусна водата. Петя, да видим. Да изгасиш лампата! То водата е ясно, ма не. Жоре. Еми аз да изгася лампата. Роз, да видим. Най-сетне 10 точки. Пробужда се великана, това е добре. Ибро.